Първият признак е усещането за тежка умора веднага след събуждане. Събуждате се след дълъг сън, а тялото ви се чувства така, сякаш е пренесло тон цимент през нощта. Това не е просто физическа преумора. Това е знак, че финото ви тяло е претоварено от нисковибрационен шум. Вторият признак са постоянните дребни битови спънки, изпускане на предмети, нелепи закъснения, уреди, които се развалят без причина. В езотериката това се нарича енергиен блокаж на пътя. Вашето поле е толкова натоварено, че вие буквално се удряте в пространството, вместо да се плъзгате гладко през него. И третият, най-опасен признак – зациклянето в кариерата или личния живот. Сменяте работата, но новият шеф се държи точно като стария. Сменяте партньора, но проблемите остават същите. Вие вървите в кръг, защото вашите вътрешни вибрации привличат едни и същи събития. Блокираната енергия изисква прецизно изчистване. С Astrix Precision Timing вие разбирате не само кога да атакувате целите си, но и кога е време да се оттеглите, да изчистите пространството си и да пренастроите личната си честота.